Такъв котлен камък могат да отстранят само най-силните. Ново Брев 100% Power Gel. Лесно се нанася дори по тръба. С неговата суперсилна формула котленият камък и мръсотията нямат шанс. Ново Брев 100% Power Gel. Най-силният срещу котлен камък. А за да запазите туалетната си чиста, Брев Duo Актив. С всяко пускане на водата, Брев Duo Актив ви осигурява хигиенична чистота и прекрасен свеж аромат. Брев 100% Power Gel и Брев Duo Актив. Перфектна чистота и фантастична свежест.